И той много ми се сърдеше. И това ни бяха най-сериозните скандали, че пуша и че по цял ден съм с Дори. А какво стана с това момченце? С него ли? Що се разделихте, щом ти е бил най-голямата любов? Много тъпо. 3 години бяхме заедно. След това се скарахме. Майка ми каза едно изречение. Аз много я слушам. А не трябва. Тия лични неща, аз никога не слушам. Какво изречение ти е казала? Къде се намирам? Трябва да се тръгна от тук в фризьорски салон. Той си имаше проблеми тогава, много ни афектира това. И се разделихме и, примерно, като засечеме някъде, се правим неинтересни. И аз винаги съм си мислила, че ще се оправиме. И обаче така се правихме интересни 6 месеца. Мисля, какво не се поздравявате? Да, поминаваме се. И той най-накрая разбрах, че заминава за Бразилия. А ти ми каза, да. Аз тогава толкова не ме е боляло. Плачех денонощно. И после? И после? Постоянно му пишех дали ще се върне, че ще го чакам. Той нямаше такъв човек, разбираш. Заминава за Бразилия, знае, че повече няма да сме заедно. Примерно, защото той ми беше подарил 2 коли. На едната се беше пукнал стъкълце. Някаква беше ударил и се беше пукнал прозореца и той ми смени прозореца и всичко. Стига. То се смееш, бе. Тя плаче, момичето, ти се смееш. Ще разказва нещо много страшно. Не, тя просто се Човек, защото аз не чух какво си говорите преди това и само това. Той заминава, повече няма да сме заедно, но него му дреме, разбираш ли? И се грижи за мен до последно. Не ще разплача. И след това... Вие сте били докато заедно, докато ти си била на 20 ли? Да. И какво стана? Не скоро, преди година и 2-3 месеца го засичам в парк бара. Излезнах да го поздравя, защото беше сам. Той видя, че трепера и че ми е студено и си... Гара там да включат печката. Вика, застани по... Виктория, престани. Отвратително си. Той се смееше, много да разбера. Виктория много си зле.